Я? Ти сега ли го видя, бе, че бе? Аз мисля, че ти така си го носиш. Yeah, да, да го документираме как е дал пира. Ма не, аз си купа много. Документирай. Го, пробват ли? Щастлив ли си? Та камера на толкова време, че... Е, що бе ли трябва да пачка, бе? Не носа другия кейс. Е, нямам ти дам и аз. А камерата е добре, нали? Да, камерата, човек там, аз колко преживява и е здрава.